За първи път е такова желание у вас. Състава си отговорност на служебния министър-председател и на Продължаваме промяната, Демократична България. Защото те промениха конституцията, ППДБ гласуваха в зала господин Главчев да стане начело на Сметната палата. Те гласуваха списъкът, от който президента може да избира служебни министри. И всъщност това е тяхна отговорност. Къде намерете Кирил Петков и Христо Иванов и ги питайте, защото процесът те го задвижиха, който доведе до господин Главчев. Така че отговорността политическата е тяхна. И горе играха някаква пиеса многострадална Геновева, която ощипват. Тя тръгва да бяга, страда, а вече при това се е дала на няколко жениха. Жалка история. Политическа отговорност е на ППДБ. Честни ли ще бъдат изборите с това правителство, господин Йорданов? То в България честни избори не знам кога е имало. Имало е малко по-честни и много по-нечестни. Тези не знам от кои ще бъдат. Но вижте, няма, включително в тия, които тръгнаха от срещата с президента Кирил Петков, генерала Танасов и Христо Иванов, вчера стана ясно, че Кирил Петков е искал приятеля на баща му да е министър в служебния кабинет, който договаря за изборите. Който е приятел? Ценкин. Това е приятеля на бащата на, на Кирил Петков, когато бяхме ние с тях в кабинет. Беше ли му бодигард тогава? Да, беше му бодигард. Той искаше да го направи и шеф на НСО. И имаха доста смешен разговор с президента Радев, който му обясни, че той чисто в иерархията няма как да прескочи в военизирана структура. Но Кирил Петков не знае генерал, майор и капитан, да речем, къде спят. Еми, който да ми го е казал, ми го е казал, това е истината. Им, че Кирил Петков пред мен е говорил както е трябва да стане шеф на НСО. Господин Радев тогава отказа. След това той си го пробута в момента за служебен министър, за заместник министър и сега искаше да е начало да прави изборите. А същевременно пък техният електронен министър в кабинета, знаете, че човека, то заместника на министъра по електронното управление, пък беше човека, който ходеше снима кодовете и направи най-големия скандал в машинното гласуване и всъщност го обезсмисли с този ход, доказвайки как се манипулира. Така че честни избори с ППДБ са най-нечестните, може би. От тук нататък, от тази гледна точка, тия може да бъдат малко по-честни, не знам. Пак казах, идете, питайте Кирил Петков, Асен Василев и Христо Иванов, майката, бащата, лелета, чинката, стринката, люлюнката, каквото там са сети на Конституцията, защото тези промени той ги инициира. За състава на служебното правителство имате ли някаква информация, кои ще са евентуалните? Да, горе, вие не го ли знаете? Не, ве прочетоха го цели. Не е цели. И как да не е цели? Чакай, спри се, цели. Да, и... не знаят заместник. Господин Главчев, да, заместник министри не знаем, но министрите бяха казани горе. Вътре има и човек директен от... В смисъл, господин Гвоздейков си беше кандидатура и си член на ППДБ. Господин Йорданов, 4 протеста имаше срещу министъра на земеделието Кирил Вътев. И той остава в кабинета. Защо според вас? Няма представа, не правим ние правителство. Не правите, ама допуснете. Ми не искам да допускам неща, които не зависят от мен. Тази глупост с Конституцията направиха Продължаваме промяната и Демократична България. Даже трябва да кажа обратното. Демократична България, Продължаваме промяната. Те направиха тая глупост с Конституцията. Те заложиха тия промени, които могат да доведат до партиен служебен кабинет. Преди отговорността беше в президентство, което е еднакво дължено от всички и никой не е обвинявал президента Радев, че целият кабинет е на тая или на оная партия. В момента имат съмнения, са абсолютно логични. Всички имаме, че е партийно зависим. Но кой е виновен? Виновен е този, който инициира промените, прокара ги, защитава ги, а сега ходи като да не си вляза в любимия тон, че нали, не е добре. Слави Трифонов се появи ли на тези избори? Какво? Слави Трифонов се появи ли на тези избори? Чакайте, има време. Още ли мислите, че ще спечелите изборите? Състава на кабинета е изключително добре балансиран между ГЕРБ, ППДБ, ДПС. Виждаме, че има един представител на президентство за цвят, което създава много сериозни опасения, че всъщност това е състава на кабинета, който се подготвя за след изборите, с вече една официална коалиция, а не тази, която беше до момента наричана сглобка, не коалиция и така нататък.
Единственото нещо, което можем да кажем на българските граждани в този случай е, че ако не искат това, което в момента им се предлага като правителство на ГЕРБ, на ДПС и на ППДБ да се осъществи като официално, а не служебно правителство след изборите, е да излязат да гласуват колкото се може повече. Високата избирателна активност вече при официално потвърдение от президента избори 2 в 1 ще бъде много сериозен гарант, не само за честността на вота, защото тогава много по-трудно може да се манипулират гласовете на българските граждани, но ще бъде и гарант за това, че ще има такъв резултат, какъвто искат българите и че за първи път ще имаме не евроатлантическо, или по-скоро можем да имаме не евроатлантическо, а българско правителство, което да отстоява интересите на абсолютно всички български граждани, а не само на тази малка, маргинална и грантомотивирана част от българското общество. Ще спечели ли изборите с това правителство? Още ли мислите така? Това зависи само единствено от българските граждани. Възраждане винаги участва на изборите за победа. Благодаря. Успяха ли на генерала? Заканих се, че няма да се срамува, казах. Тях да се гордее, не знам дали ще се гордее. Ма не дейте се блъскаве! Тук даже не става въпрос и за гордост. Става въпрос за спазване на конституцията и действащото законодателство. Аз ще се придържам изключително. Доколко сте доволен, господин Главчев? Не дей ме дърпа. Моля ви, може ли? Доколко сте доволен, господин Главчев? Срещу Кирил Бътък тракторите стигнаха до София. Значи с всички съм провел разговори и слушал съм какви си му опасенията. Кирил Вътев, както и останалите още трима министри от действащото сега правителство, съм избрал заради това да има приемственост. Съобщиха ми някои факти, програми, които вървят в момента, които са пред приключване, и прецених, че е по-добре да не се рискува да има трус в сектора и да продължат и да завършат това, което има да завършат. Кой сектор допуснахте компромис? Кой сектор допуснахте компромис? Най-трудното ми решение, компромис не съм допуснал с никой, но най-трудното ми решение, най-много се двоумях, няма да скрия, беше за Калин Стоянов. Но вчера оставката на професионалното ръководство на МВР в лицето на главния секретар абсолютно наклони везните към него. Представете си какво щеше да се случи, ако и професионалното ръководство е в оставка и сменим и политическото в лицето на министъра. Не мога да поема такъв риск. Най-важното на служебното правителство е да организира честни избори. Осъзнавам го напълно. А как ще коментирате Продължаваме промяната, които казаха, че това предложение е обидно? Няма да коментирам изявление на политически сили. Ги предложиха, че Калин Стоянов да остане. Господин Главчев ще има ли рукави? То не е за коментар. От ГЕРБ ли предложиха Калин Стоянов да остане на поста? Говориха ли с вас по тази тема? Или това е окончателният състав? Значи в момента има период, както отвори прозореца и президента Радев, за разговори. Аз съм взел своето решение, но не виждам кой би ме убедил да направя промяна. Преди по-малко, 24 часа. Не сме, казах ви, че много с всеки един съм разговарял достатъчно дълго време. Чул съм какво предстои в сектора и съм преценил, че това са хора, които... А кой ще предлага заместник министър, господин Главчев? Не сме дошли още до този етап. Нека да се утвърди правителството с указ и след това може да ви отговоря на всякакви въпроси. Както виждате, всичко е абсолютно прозрачно. Поздравяваме президента, че ви покани горе да присъствате. А така ще продължим и да работим. Благодаря ви. Приятен ден. Благодаря. Лека работа. Защо напуснахте предварително консултациите без да изчакате края? Дневни, възмутени. Защото сме възмутени от състава, който беше предложен от господин Главчев и на първо място от кандидата за служебен вътрешен министър, до сегашния Калин Стоянов. Ние неколкократно предварително изразихме нашето отношение. Смятаме, че кандидата за министър-председател би трябвало да чуе какво мислят основните политически сили в страната, тъй като основната задача на... Извинявайте, че ги повтарям тези неща, но са важни. Основната задача на служебното правителство е да организира провеждането на честни и безпристрастни избори. Нямаме никакво доверие на Калин Стоянов и от тук нататък ще работим за това да се разкрие
всичките му зависимости на този човек. Видяхме на местните избори какви ги свършиха. На практика осигуряват през участието му в правителството на този човек, осигуряват чадър на купувачите на гласове за ГЕРБ и ДПС. Затова сме възмутени и затова напускаме. До сега нямахте критики обаче срещу Калин Стоянов. Кой още освен Калин Стоянов? Николай Денков не предложи оставка на Калин Стоянов 9 месеца. Ви казвам, а ние поискахме, стига с това. Трябваше да е вкара в парламента. Основното е това. На второ място, също много важен факт, и мисля, че тук и Христо ще се включи. Не, че за служебното правителство е важно кой ще е министър на правосъдието, но това е знаково. Нали? Заместник на Сарафов, на изпълняващия функциите главен прокурор, който толкова силно е крепен от ГЕРБ и ДПС. Това са знаците. Господин Петков, преди да не се ядрикаве, да е това е в кухни. Политически основания имате претенции към кабинета. Какво е вашето политическо самочувствие и на каква база е изградено за тези 9 месеца? Моля, не обвъртайте, отговорете ясно. Може ли по-кратки въпроси? Гледай си работа. Става въпрос за самата логика на процеса. Това, че се провеждат тези консултации, означава, че служебното правителство трябва да се ползва с доверието на политическите сили. Това цялата конструкция изисква търсене на баланс. Когато ние искаме оставката на Кален Стоянов от преди нова година, това, че не сме могли да я получим, госпожо Калтоклиева, защото такава беше формулата на управление, т.е. двете политически сили, които носят отговорност за него, трябва да се съгласят за промяна на него, и без това не може да се случи, е отделен въпрос. И това, че ГЕРБ и ДПС го бранят по този начин, е именно в корена на проблема. Това обаче, че ние искаме неговата оставка настоятелно и изразяваме липсата на доверие в него, и то това не е министър на някакъв периферен за организирането на изборите ресор. Това е министър, който има пряко отношение към честността на изборите. Недоверието в него, от страна на втората политическа сила, взривява възможността господин Главчев да се свърши работата и да направи политически неутрален, политически неутрален кабинет. Това са нашите аргументи. Не ми отговаряте на база какво имате да го политическо самочувствие. Може ли господин Петков да каже, обявихте се това за Калин Стоянов? Ангажимент да сме винаги добре. Ще се гушнем накрая. Господин Дойче, погледайте какво се случва тук. Това е безобразно, господин пращи. Аз всичко, което трябва, правя, защото съм професионалист. Колеги, коментар се става на кабинета, който чухте. Казах преди малко, че кабинета ще го коментираме, когато му приключи мандат, защото ще коментираме свършената работа. В аванс мога да кажа, че е добър опит да се търси политическа неутралност и професионализъм. Имате ли забележки за определени кабинети? Ако имате предвид коментара на господин Петков преди малко, аз не мога да достигна до тая степен на съвършенство да протестирам срещу собствените си номинации. Защото този процес, ако го доведете до край, върховата му точка би означало да оглавите протест срещу себе си. Аз ако номинирам някого, предложа го и нося отговорност за него. За неговите действия, бездействия, няма да го трансферирам на някой друг. Впрочем, с шок, не с изненада, чух от Денко вчера, че министъра на иновациите и растежа на туризма също били наши. Което е, ще да кажа нещо друго, хайде да кажа, че е комично. Въпроси имате ли? След като обаче не ви послуша господин Главчев, не послуша господин Борисов да не стане служебен министър-председател, сега няма ли всичко това да се пише на вашата сметка? То в крайна сметка всичко се пише на нашата сметка. Каквото и да се случи, кой каквото и да направи, всичко се пише на нашата сметка. Господин Дончев, как оценявате? Как оценявате господин Дончев? Имайте предвид казването на господин Петков, че ще саботира Министерството на транспорта. Не, ще изключи министър от партията си. Знаете ли, политиците, ако занимават само с изборния процес, ще забравят кои са му останалите приоритети. В доброто старо време политиците на избори състезаваха кой е по-качествен, кой има по-добри цели, кой е в по-добър резонанс с обществото, кой е по-иновативен, по-креативен. Не може да фокусирате резултата от изборите да е функция на някой министър, на някой чиновник. Това е патология. И обичайно издава безпомощност и
съмнение в собствения резултат. Как оцелявате политическото трудно самочувствие на ППДБ? Айде стига сме и коментирали нещо друго. Е, къде сте? Вас са, че заедно с ДПС подкрепяте Калин Стоянов и Борислав Сарабов. Да повторя или може би да потретя, министър на вътрешните работи се запознах с него, когато се гласуваше правителство в парламент. Той е предложен от господин Петков. Толкова по темата. Други въпроси. С ваше МВР ли ще се правят избори тогава, знаете? Моля? С ваше МВР ли ще се правят избори? Край на цитат. Това е цитат. Учени запис. Питам за вас. Не. Там ли е ради кабинета или се попитам? Само разбира се. Само разбира се, но ако ме попита за нещо, защото аз имам дълъг и експертен и управленски опит, безспорно ще му помогна. До сега не ми е звънял. Заместник министър, съпоставяте ли вие? Надявам се искрено. Ние имаме интерес от честна игра. Заместник министър, съпоставяте ли вие? Ще питате господин премиер. Машини или хартия? Което пише в изборния кодекс. Деница. Колеги, аз искам да... Сменяме се местата. Това се случва проблем. Аз искам да използвам възможността да ви припомня, че това, което правим в момента, е вследствие на изпълнение на Конституцията. И нека да се опираме на текстовете в Конституцията, които много ясно казват кои могат да бъдат кандидатите за министър-председатели. Конституцията не предпоставя, че всички, които са в този списък, трябва задължително да станат премиери. Обръщам ви внимание, че очевидно господин Главчев е бил единствения, който е поел този ангажимент, защото не всеки би се нагърбил в тази ситуация и по това време да го направи. Обръщам ви внимание, че Конституцията постановява избраният за служебен министър-председател сам да избере своя кабинет. Този кабинет да не бъде свързан с политически партии. Политическите партии дотолкова имат участие, доколкото са днес в тези консултации и могат да изразят своето отношение. Аз искам да благодаря в този ден на Мария Габриел като вицепремиер на правителството, което си отива, защото тя положи изключителни усилия и значителна част от външнополитическите успехи, с които това правителство се гордее, всъщност се дължат на нейната работа, на нейните усилия, на нейните контакти, на нейния характер и на нейната дипломация. А какво ще стане с Мария Габриел сега? Мария Габриел ще оглави ли евролистата? Това са решения, които предстои да вземем вътрешнополитически. Тя е изключителен политик с изключително много опит. За разлика от Продължаваме промяната и Демократична България, ние уважаваме експертизата на хората, ние уважаваме биографиите на хората, ние нямаме забранителни списъци на хора, които могат или не могат да участват в управлението. За нас хората, които имат опит, са много по-ценни и много по-важни от тези, които просто имат дипломи, които нямат опит. Чисто професионално, господин Ивайло Иванов е много добър експерт и специалист, познава много добре проблемите и на социалното подпомагане, и на социалното осигуряване, така че вярвам, че той ще бъде министър, който няма да има политически, какъвто и да било залитания в една или друга посока, а ще ръководи министерството безпристрастно. Благодаря. Хубав ден. Парламентарната група на БСП за България вчера получихме покана от президентската администрация за участие в консултациите пред президента по повод промените в Конституцията във връзка с съставянето на служебен кабинет. Позицията на парламентарната група и на партията през цялото време от за промените в Конституцията по този начин съставяне на кабинет сме били категорично против. Ние не приемаме тези поправки и този начин на съставяне на кабинет. Днес ние няма да участваме в консултациите. Президентът Радев назначи възможно най-партийно оцветеният кандидат за кмет, за кандидат за министър-председател. Днес на срещата, доколкото разбираме, са поканени и служебните, бъдещите служебни министри, което напълно обезмисля провеждането на такива консултации. Консултациите биха били нормални, ако тази среща беше само между парламентарните групи, без присъствие на бъдещи служебни министри, без присъствие на бъдещия служебен министър-председател, да се поговори за това кога трябва да бъдат проведени изборите. Президентските институции обаче не са обявявали кандидатите за министри да бъдат. В поканата ясно е написано, че ще присъства служебният кандидат за служебен министър-председател. Ние считаме, че партиите нямат място и не трябва да вземат участие в съставянето на кабинета и в избора на
служебен министър-председател. Единственото нещо, партиите трябва да кажат мнението си по датата на изборите, по това дали да бъдат две в едно. Нашето мнение, ние го казахме на президента при първите консултации, е, че изборите трябва да бъдат две в едно, т.е. 9 юни. Датата е ясна, тя е потвърдена от повечето парламентарни сили. Не желаеме да бъдем обвързвани с съставането на този служебен кабинет, който, за съжаление, поне по това, което излиза от предварителните информации, няма да бъде независим служебен кабинет. Вие сега какво планирате да направите? Да влезете в сградата на президентството и да напуснете преди консултациите или въобще да не влезете? Сега планираме от тук да отидем в парламента, където сме избрали българските граждани да работим и ще се върнем в пленарна зала. И все пак, какво ще представляват тези консултации, когато е ясно кой е служебният премиер и кои ще бъдат служебните министри? Вероятно, целта на тези консултации е всички партии по една или друга форма да поемат някаква отговорност за този служебен кабинет. Ние не желаваме да участваме в... Тях обаче президентът от вчера обяви, че се очаква да бъдат присъдени изборите. Да, ние за изборите казахме. Ние сме се казали мнението 2 в 1, 9 юни. По-ясна и точна позиция от нашата парламентарната група няма как да заявиме. Това, което не искаме да бъдем съпричастни, е в съставането на кабинета, тъй като твърдиме, че партиите нямат място при съставането на служебен кабинет, който трябва да проведе независими, честни и истински избори. Благодаря.